21 век всички ние обичаме да сърфираме в интернет, правят го дори децата. Не всеки обаче може сам да си направи уебсайт. Група млади хора, които имат познания, са решили да направят безплатен курс и да научат тези, които имат желание за това. Сега Кремена Николова ще ни разкаже повече за страхотната идея на тези ентусиасти. Здравейте отново от Руса. Намирам се в офиса на един от младежите, които обучават другите хора. Всъщност не става дума само за млади хора, Тони. Всеки, който желая, може да се запише на този курс. Това разбрах преди малко. Дори си направих сметка, че може би и за мен ще бъде удобно. Сега ще ти представя Ивелин. Ето, ще доседна при него. Ивелин Белчев, който е един от инициаторите. И веднага, преди да кажа добро утро, да започнем с въпроса. Защо го правите този курс и не се ли страхувате, че по този начин вие ще предизвикате конкуренция? Здравейте! Първо, за конкуренцията ставало е на въпрос, много хора са питали точно за това. В нашия бранш, понеже огромна част от нас работим за чужбина и конкуренция на практика няма. Ако има някаква конкуренция, тя е за местни клиенти, но те не са особено интересни за повечето от нас. Как ви хрумна идеята всъщност? Как решихте да правите безплатни курсове за хора, които се интересуват от такива неща? Да, и мен и колегата Мирослав, с когото организираме курсовете, често са ни питали приятели, познати, които завършват тепърва или университета, или училище, защото знаят с какво се занимаваме, ни питат как да навляза в тая област, какво трябва да знам, какво трябва да правя, каква диплома трябва и такива неща. И ние им обясняваме едни и същи неща, че само с дипломи, с университети не става, трябва да се захванат и да правят нещо. Има много курсове, които помагат точно за това да се прави нещо практически насочено, да се започне директно с истинска работа, не само с упражнения. И това, което ние правим, е насочено точно към този тип обучение. Да. Добре, всеки ли може да се запише? Всъщност аз казах преди малко, че нямате ограничения във възрастта, но все пак може би някакви изисквания, да речем, да разбираш елементарно от компютър или не знам. Да, всеки може да се запише, всеки може да дойде няколко пъти да види дали е за него това. Разбира се, хубаво е да се занимава човека с компютъри, да има някаква представа, да не тръгва тепърва да разучава кое как се прави с компютъра. Английския необходим ли е? Английския е почти задължителен. Значи, възможно е, технически е възможно някой да се научи на всичко това без английски, но това адски много му ограничава възможностите и за комуникация с клиенти, за четене на документация, защото се използват много, много парчета чужд код, където трябва да се чете документацията, която обикновено е на английски. Добре, на какво точно ги учите вие тия момчета и някаква диплома издавате ли накрая всъщност? Необходима ли изобщо такава диплома? Да. Курсовете, които до момента сме правили, единия е за програмиране с C-Sharp. Това е курса, който Мирослав Първанов води. От този курс минаха вече две нива, в момента тече третото. След третото ще започне нов курс по програмиране с други технологии. Курса, който аз водих и който завърши последната пролет през март, беше по уеб дизайн с HTML5 и CSS 3. И сега предстои този курс да се рестартира наново. Същата програма, леко подобрена, с по-добър процес на обучение, надявам се. Сега ще се направя, че съм разбрала всичко, което ми каза до момента. Очевидно няма да ми е много лесно. Събирате в момента хора, има ли някаква бройка, която трябва да, примерно, да попълните, за да почне този курс? И какво е необходимо човек, необходимо ли да речем, като идва на курса, да си носи личен компютър или осигурявате компютри? Ограничение в бройката няма. Когато започнахме, на първите 2-3 лекции имаше над 500 човека, които бързо-бързо намаляха, защото сред тях имаше много такива, които просто дойдоха да видят какво е, дали е за тях. За много от тях не беше. За минимална бройка не се притеснявам, защото интерес винаги има. За максимална, благодарение на нашите приятели от университета, те ни осигуряват достатъчно големи зали, когато се налагат, да съберем и повече хора. Добре, понеже не ни остава много време, да кажи само за компютър, необходимо ли да си носи човек?
Силно препоръчително, не е необходимо. Особено за курса по веб-дизайн, голяма част от нещата се случват на... с проектора. Показвам им неща, който иска може да си записва, който иска може същевременно да прави същите експерименти на собствения си компютър, кода, който демонстрирам, се вижда и при тях. Добре, сега аз си признавам, че изключително много се радвам, че има хора, които са филантропи. Редно е и мисля, че даже сме дължни да кажем, че към този проект няма никакви прикрепени, нито политически партии, нито някакви проекти, нито някакви европари. Наистина вие го правите съвсем с добро, чисто чувство. Пожелавам ви успех. Нека да кажем и на хората, къде могат да ви намерят, за да се запишат. В интернет имате страница Jumpstart и най-вече във Facebook, нали така? В Facebook са най-актуалните новини. JumpStart.bg се нарича групата. Сайтът е jumpstart.bg. Стараем се и там да публикуваме новините, когато има нещо ново. И там можете да очаквате информация за предстоящите курсове. Много ти благодаря. Ние ще проследим с интерес тия курсове. Аз се надявам да можем да покажем следващия път и уебсайтове, които са направили курсистите. Защо не и да се запишем, колега? Оператор, какво ще кажете? Редно е да сме в час с новите технологии. Това е Тони от нас. Всички русенци могат да се възползват и от тази, според мен, наистина чудесна идея.